приехме бюджет за 6 месеца в приходната и разходната част. Имахме да уточняваме, както знаете, обявихме от последните две заседания някои неща да доизчистваме. Ще ви дадем сега след малко детайли. Одобрихме подписването на договор между клуба и Националния клуб на привържениците за дистрибуция на стоки, както и договор ще се подпише за IT обслужване на клуба. Бюджета на Левски за пролетния полусезон, януари-юни, е 6 440 273 лева по наши разчети. В приходната част смятаме, че ще успеем да реализираме приходи от 6 133 613 лева, което значи, че имаме така наречената необвръзка или недостиг в бюджета от 306 660 лева. Обсъждахме как да запълним този бюджет. Противно на това, което се тиражира от определени хора в българския футбол и от част от медиите, може би до някъде недобронамерено, Левски не е ФК спонсор и клуб, който харчи едни пари. Напротив, огромна част от бюджета, който сме заложили, а именно 1 700 000 лева са собствени приходи, които трябва да постигнем и за да намалим тази дупка, да я анулираме, трябва да намерим още 300 000 лева, които, разбира се, очакваме да се случат от собствени приходи. Това означава билети. Ето, давам ви примери няколко. Предвидили сме 192 000 лева от билети, което не е кой знае каква сума. Смятам, че всички ние, привържениците на Левски, може да направим достатъчно тази сума да нарасне с едно елементарно нещо, посещение на мачове. Също така стоки. Подхождаме доста амбициозно към фланелката за новия сезон. Имаме разни доуточнявания по проекта, който ще бъде. Очакваме май-юни да бъдат много активни месеци, свързани с продажбата. Не залагаме кой знае какви нереалистични цифри, но смятаме, че бихме могли тази година да постигнем доста по-висок приход от очакваното. Все пак обаче си даваме сметка, че има някакви неща, които не може да залагаме нереалистични очаквания. Имаме повишение на приходи от реклама, от телевизионни права, трансфери и компенсации. Мога да кажа, че футболисти на Левски няма да бъдат пускани без трансферни суми, без компенсации. Имам пред юноши на Левски в други отбори, защото в крайна сметка те се обучават тук. И така нататък по отношение на приходната част. Можем да кажем, че естествено, знаете, ние сме намесени в борбата за титлата, независимо от отнетите точки и спорове, които имаме. Дали сме си сметка, заради това бюджета за заплати е вдигнат с 50% от сумата, с която започнахме през юли месец. Също така, знаете, че похарчихме 1 милион лева за трансфери през зимната пауза. Това са така огромните разходи. Също така обслужваме нашите задължения. Имаме от март до декември месец по задълженията на Левски сме погасили, общо говоря, към различни контрагенти, 2 538 466 лева. Нали? Така че може да отбележим, че това е една добра цифра, която продължава процеса по стабилизиране на Левски. В следващите заседания ще обсъдим конкретно бюджета и дългосрочните бюджети и финансови отговорности на двете школи, които имаме юношески, на Герена и на стадион Раковски, които ще ви дам разходите. Разходите са ни около 1 милион лева на година за двете школи, т.е. там смятаме, че могат доста неща да се направят, които чисто финансово да измислим как да подобрят нещата.
Само ви давам като пример. Сегашните бюджети са одобрени, разбира се, от клуба. Базата ни на Герена струва 468 000 лева, на Раковски 160 500 лева. Ами май това е по бюджета. А, може би ще има, обсъжда се в новия бюджет, който ще имаме за следващия състезателен сезон, който мисля, че до началото на май или средата ще бъде приет. Ще има и отговорност на спортното ръководство, т.е. ще очакваме от следващия сезон конкретни ангажименти с приходи от спортна дейност. Т.е. това включва наградни фондове от участие в турнири, в случая говорим за европейски турнири. И разбира се, трансфери на състезатели, т.е. работата на спортния щаб ще се оценява и от финансовите резултати, които постига, като това ще бъде така един доста водещ критерий, нали, извън общите неща, които, нали, прилягат на клуб като Левски, именно наличието на резултати. Даваме си сметка, че много зависим от класирането за европейски турнири още този сезон. Не може да допуснем чисто финансово за трета година да не участваме поред, нали, което предполагаме, че няма да се случи.